Намирам, че присъствието на двама души тук тази вечер в студиото на честно казано, е себеотрицателно. Защото Георги Георгиев, лидерът на гражданско движение Боец, който не веднъж е тук в това студио, е пътувал от Видин. А Николай Михайлов, който е собственик на една малка медия, която се казва News Bulgaria Info, пък пътува от Ямбол. Специално за участието тук. И то не защото това е много представително, а защото става дума да бият една камбана, да вдигнат една аларма, че се готви масиран удар срещу малките медии и сайтове и се готви в опит те да бъдат наистина задушени. Първо ми обяснете, здравейте. Здравейте. Първо ми обяснете, какъв е този удар? Как да бъдат задушени, въпреки че аз вече не знам, медии не задушени останаха ли, освен едва пърхащи тук и разбира се Евроком, за която всички се страхуват, че ще бъде купена. Кажете, господин Георгиев. То не се готви, а е в ход. В ход е една тежка репресия срещу група медии. Към момента това, което ни е известно, 12 медии и лица, срещу които има заведени искове от фирма Trace. Това е от фирмата. Групата Trace. Да, от холдинга. Trace Group, да, от холдинга. Но и не само. И има и втора група искове, които са от един от акционерите в Trace, Галини Н, фирма Галини Н, която е собственост на Николай Михайлов, собственика и на целият холдинг. Не на този Николай Михайлов. Да. Ние канихме хората от Трес да станат част от този разговор, но ми обяснете първо, те са 12 малки медии, казвате вие. 12 медии и лица, така е визирано в съдебният иск, който Трес внесли. Кои са тези медии? Не се посочат по имено, освен конкретния. Случай срещу всеки един. А вие се осмелихте, господин Михайлов, да, е просто да излезете с лицето си Абсолютно. И да кажете, че сте един от нарочените. Абсолютно. На какво? За какво? Първо ми кажете. Ами, първо, News of Bulgaria е един малък сайт, в който се публикуват новини на различни тематики, политика, международни новини. Освен това имаме коментарна рубрика. Той е ямболски анализи. Сайт. Той е базиран в Ямбол, но е с национално покритие. Така. Като даваме възможност и публикуваме коментари, мнения, анализи на известни хора. Много пъти сме публикували Боец по същия начин. Основно правило при нас е, новината си е новина и тя не бива коментирана. Когато е коментар от външно лице, винаги се изписва откъде и кого, кой е автора на коментара. Добре, но за какво сега вие сте... За това, че сме споделили публикация на гражданско сдружение Боец. От страницата на Боец. От страницата на Боец, при което сме спазили абсолютно всички изисквания на журналистическата етика, всички законови искания, изисквания за публикация на чужд материал. Тоест, позовали сте се на източника? Абсолютно. Източника е изписан, гражданско дружество. Да. Боец. Боец. И това е. Няма коментар от наша страна. Няма абсолютно. А какво е конкретното нещо, което ви свързва с Боец в този цитат? В този цитат има една част от изречение, в което се казва 20-те жертви на Трейс. И именно... Жертви на Трейс край Своге. Да. Точно така. На пътя за Своге. А как се казва материала? Материала, момент, сега ще ви кажа. Материалът е защо Борисов пази Валери Симеонов. Защо задавам този въпрос? Защото конкретният материал... От кога е тази публикация? От края на октомври миналата година. Вие 2-3 месеца след активно катастрофа. Активно пишете във вашата фейсбук страница. И какво се съдържа под това заглавие? Защо Борисов пази Валерия Симеонов? Аз съм автор на тази статия, която качава на нашия сайт и на страницата на Боец. Това е един анализ към момента за отношенията вътре в коалицията. В коалицията за зависимостите и за начина, по който се управлява държавата. Но
няма нищо общо, нито като тема, нито като съдържание, с стрей, с катастрофата и така нататък. Има един абзац. Няма нищо общо като така, господин Михайлов. Има един абзац, в който коментирам изказванията на Валери Симеонов тогава по адрес на майките и уж болните им деца, че тези изказвания отклонява вниманието на обществото от тежките теми, а именно изреждам от GP Gate, от DDS Gate, от 20-те жертви на Трейс край Своге. Това е единствената думичка, изречение, в което се споменава в целият този материал. А вие не сте подведен. Към вас няма иск. Значи срещу Боец до момента нямаме постъпил. Аз иск, говорих с... Защото Боец не е и медиа, може би това ги и възпира, но срещу мен лично или срещу някой от членовете на сдружението, който е споделил това, не знаем. Значи, вие сте споделили тази публикация, да, и сега Трейс е предявил към вас иск. Какво представлява този иск? Значи, те са два иска. Два иска? Да. Единият е от Трейс Груп Холд АД и вторият иск е от Галини Н. Който е част ЕОД, от групата. Който е акционер и фактически еднолично дружество с ограничена отговорност на... Какво Николай искат от вас? Какво? Значи, два иска. Два иска за причинени материални щети в размери на милиони. Обвиняват ви, че вие, вашата малка медийка... Да, с това тая публикация ние сме предизвикали щети за от порядъка на няколко милиона лева. Как така е станало това? Били им спаднали акциите. Цената на акциите на борсата. Да. Така. Направихме си труда и проверих, консултирах се с юристи, с икономисти, проверих периода, когато е излязла при нас тази публикация. Това е 25 октомври. От 25 миналата октомври година, да, до 30 октомври нямат търговия с акции и съответно цената не се е променила. На 30 октомври имат един малък обем търговия. Продали са някакви акции. Продали, купили, но там вече зависи от търсенето и предлагането цената. Това е борса. Така. Това е борса. На следващия ден продават има търговия с по-голям обем. Спаднала ли е цената, да, на акции? Да, спаднала е с 0,04 стотинки. Тоест 0,04 лева. С 4 стотинки? С 4 стотинки. Колко акции са продадени? Ами, сега аз не съм такъв голям специалист, но би следвало да бъдат около, по графиката, около 220. Имаме ли я тая графика? Имаме ли я, Жоро? Да. Да. Значи, ето виждате колко 220 е малко... 220 по 4 стотинки, колко това е 88 лева. Да. Загубата на... Но виждаме, че на следващия ден, на 31-ви, те имат продадени търгувани по-голям обем акции, при което цената им се повишава. Да. Това означава, че това движение на акциите фактически си е нещо нормално в фондовата борса. Днеска ще продадем... Изненада ли ви този иск? Абсолютно. Стреснахте ли се? Ами как няма? Значи, нормалната логика в случая, тъй като ние публикуваме от източник. Ако те са били засегнати от този материал, можеха да се свържат с нас и да поискат право на отговор, да представят тяхното становище. Те имат становище. Мачо, господин Михайлов, акциите на Трейс не са темата. Никой, не, не, никой те не в това общество не го вълнуват акциите на Трейс. Абсолютно. Акциите на Трейс по никакъв начин не са влияят от това какво сте казали вие. Аз абсолютно. И така. Там си има съвсем други закони. А коя е темата? Темата е Георгия? 20 трупа в световрачене край Своге. Темата е, че 6-7-8 месеца след катастрофата всичко потъна в мъгла. Всичко е забравено. Нямаме отговори на нито един въпрос. Темата е, че отново след подобна тежка, ужасяваща катастрофа, виновни няма и до ден днешен. Преди два дни се случи същото. Да. Съболезнования към близките на загинали. Високотехнологичната магистрала Струма. Отново същото. И ние го помним добре. Спомняме се какво се случи в Хитрино и в Горни Лом. Виновни искам няма. Да ви кажа, все пак в интерес на истината. Разговарях с пиара на групата Трейс. Наша колегашка, много любезна и много така разумен човек. Тя ми изпрати становище на групата,
След огромният ужас от загубата на тези 20 души на магистралата. Вие много добре си спомняте как министъра, който после подаде оставка, Николай Нанков, принуден от господин Борисов, заедно с Ивайло Московски, принуден по същия начин от господин Борисов, каза, че причината е повишеното количество варовик в асфалта. Може ли да го чуем това нещо? Да, аз щях и да го цитирам, защото да. Още по-тежки са думите. Не можем да го чуем. Така, значи Нанков казва конкретно, какво че е установено съдържание на варови, което е недопустимо. Какво казва? Установено съдържание на варови в най-горният пласт асфалт, което е недопустимо. И добавя, не само има съмнение, а има експертиза международна, която го доказва това. А, така. Не знам защо се замотаха в апаратната и не го пускат. Аз мечтая да видя очарователната физиономия на подалия оставка министър, който... Но Николай Нанков каза и още нещо. Какво? Каза, че държавата ще си защити интереса по съдебен път спрямо изпълнителя, т.е. спрямо ТРЕС. А какво се случва в момента? Вместо държавата, а държавата това сме гражданите, нищо, че Борисов казва, че държавата това е той. Вместо ние, гражданите, да бъдем защитени и нашите интереси да бъдат защитени по съдебен път спрямо ТРЕС, сега ТРЕС сега... съди медиите и гражданите. То е нещо като игра на билярд. Коментират истината. Един стик удря една топка, получава се карамбол, удря се друга топка. Но никога този, който е в центъра на игралното поле. Само да чуем Нанков, защото аз мисля, че големият проблем не е в малките медии, а е в някакви недоразумения, ритане по кокълчета, вътре в разпределящите, така се каже, порциите. Договорките между, договорки. Тези, които са на върховете. Да чуем ли, Нанков? Защото експерти ви опровергаха след това, че варовик може да има в сместа за асфалта и включително на държавните документи. Естествено, че може да има варовик. Но когато говорим за леко и за средно движение, то говорим за участък с тежко и много тежко движение. Нещо много, много различно. За леко движение по настоящия път са одобрени рецепти с варовик, така наречените отклонения от републиканския път, т.е. 50-100 метра, които се асфалтират по задание в местни или в общински пътища. След кръстовището с републикански път, за леко следно движение са отсечките за спирките на автобуси, но когато говорим за тежко и много тежко движение, не. Бъдете сигурни, че не съм си объркал с това, което съм казал. Обратно работя с документи. Това е транзитен път с тежкотоварен трафик, в който ежедневно минават над 4000 автомобила. Относно съставките, относно компонент, така наречената ядка от пътя, това, което беше взето в петък, между другото, от следствените органи, заедно с следствието на колегите от Института за пътища и мостове, за лабораторен анализ не се прави по време на приемателната комисия, няма нормативни изисквания. Може да се направи по преценка на самата комисия, не е правено в случая. Може да кажем, господин Михайлов, че всъщност бившият министър и настоящ заместник министър Николай Нанков забърква основната част от тази каша, заради която вие сега ще се окажете виновни. Между другото, колко е иска срещу вас? Ами по принцип, единият е 117 хиляди, другият 111 хиляди, от тях частично предявени и по двата иска 20 хиляди. Тоест, платена е държавната такса върху 20 хиляди, да. Но вие сте отговорен за 200 и еди колко си хиляди. Да. Това е невероятно. Вашия бизнес, този сайт ли или вие имате и други? Значи аз принципно самия сайт и на самия сайт пише, че сайтът не се издържа от договори с администрации, с общини и така нататък. От това единствено рекламите, които се показват на него. Които да. Това. Значи в общи линии за мен е по-скоро опит да бъдат задушени малките медии, които си позволяват да писукат. Да казват различно от официалното... От официозните медии. Обаче, ето сега, господин Георгиев, това е становището на ТРЕЙС, което е публикувано до акционерите, до служителите. И тук от това голямо становище, много професионално, много специфично, се вижда, че групата, която е обвинена за лошо изпълнение на пътя Своге, Мездра, Своге, заради което били загинали горките 20 души, всъщност възразяват
срещу възложителя. Възложителят е господин Нанков. В смисъл, той тогава е министър, а възложителят е АПИ. Абсолютно. И тук изречение по изречение се обяснява, че ТРЕЙС само изпълняват проект, който е по такива специфични, има и специфични изисквания, които се защитават от, от самата агенция пътна инфраструктура. Имат одит, имат надзирава всичко, който надзирава строежа и така нататък. Да не влизам в специфичната... Но той е изпълнен проект. Това спорнява. Той е изпълнен. И десетките милиони, 24 милиони евро без ДДС са платени. И това спорнява. Въпрос е как е изпълнен проект. Въпрос е как е изпълнен. Те доказват всичко тук. Дума по дума. Това, което ние сме чули с вас, е само това, което ни е казано официално от институциите. А институциите казват това, че установени наредности. Възможно ли е да става дума за ритане на кокалчетата между големите играчи, които си раздават... Става дума за следното, госпожо Колесич. Става дума за това, както винаги, и двете страни в момента, възложител, изпълнител, те са си едно. Те са си едно. Фирма Трейс е от най-близкото обкръжение, от най-тесните обръчи около управляващите. Ако се върнем времето назад, усвоили са около 1 милиард лева до момента. И техният тръс започва с идването на Борисов на власт, още като кмет, той ги вкара в общинските проекти. Да, след това сега и в обаждане тук на бившия министър Нанков показва, че не е показва, чак такава хармонията. Началните дни, това беше втория, третия ден. Тогава всички се опитваха да си прехвърлят отговорността взаимно, само за да избягат от отговорност. Всички се обвиняваха взаимно. Трес ги обвиняваше, че две години след като е въведен в експлоатация, е актуван. Въведен в експлоатация 2014, е актуван акт 16, чак 2016. И е прият тогава, без забележки. АПИ и Министерство ги обвиняваха обратно, че на пътя са установени многократно 22 участъка с нередности при ремонта и при изпълнението. Говори от 80 км път, това означава, че на всеки 3-4 км има такъв рисков участък. Значи има взаимни някакви обвинения. Аз продължавам да твърдя, че някой друг плаща масрафа. Но до момента е обвинен само шофьора. Няма друго повдигнато обвинение. Към момента, както винаги. Има ли някои защо обаче, се случва това? Които да са обвинени да, за това и отдеве споменах. Нещастие. Хитрено същото. Забравихме тогава и Цеко Минев, и фирмата му, и всичко останало. Стана един машинист, в момента един шофьор. Какво се случва в момента? Иска е абсурден. Ние също нашите юристи разгледаха иска е абсурден. И юридически, и икономически, както и да го погледнем. Логиката ТРЕЙС да връщат в момента фокуса и вниманието върху себе си, върху катастрофата, върху жертвите, върху всичко казано тогава от институциите по техен адрес, няма така логика. Напротив, техният интерес е в момента да се снишат, да замълчат. Всичко е забравено, всичко е покрито. След година-две ще се чуе, че той е осъден за това. Това масирано повдигане на обвинения срещу 10-12 малки медии, аз виждам по-скоро някакво раздразнение, гняв. Не. Някаква вижте, реакция. Има една такава логика, която ние следваме. Мисля, че никой няма съмнение в нея. Нищо в тази държава не се случва случайно. Нищо. Никога. А пък подобно действие на такова ниво, свързано с такова събитие, това е една от най-тежките катастрофи от десетилетия. Може би за последните 30 години. 20 души, да. Трагедия, една от най-тежките катастрофи. Се представете, господин Михайлов, че вие сте шеф на една такава група и почна да ви обвиняват, че вие сте виновен за смъртта на 20 души. Очевидно, че... Ние не ги обвиняваме. Институциите вменяват тяхната отговорност. Така и те носят отговорност като изпълнители. Информацията, която разполагаме ние, е само на база това, което ни казват институциите. Но, защо се случва това? Абсурдността на действията и абсурдността на иска водят до един друг извод, че има друга цел, която е скрита зад тези действия. И аз смея да твърда, че това си е открита директна репресия, че в момента ТРЕЙС изпълняват нареждане. Едва изпълняват задание, спуснато им от този, който управлява според държавата мен, в момента с оговорката, че вие ще ударите тези. Така ли мислите ви? Аз съм убеден в това. Според мен това е инстинкт за самосъхранение, защото те са пуснали и друго становище до мен, в което пък казват, че са отстранявани от няколко големи търга. Това се прочита в тяхното становище. Аз лично намирам, че това е също форма на израз на несъгласие с някакво третиране,
И това, за което ви говоря, е по-скоро, че ние сме безкрайно разделени. Горе, върхушките си решават някакви проблеми, а ние трябва да платим за тях. Това е несправедливостта. Това, че са отсърдени от някои търга, ние трябва да носим отговорност за това нещо ли? Или какво? Аз не искам да кажа... Ако те се чувстват раздразнени, защо не съдат бившият министър Николай Нанков? Защо не съдат Глосов, шефа на АПИ? Бившият вече шеф. Да, вече бившият. Защо делата не са срещу тях? А това, което обяви министъра тогава, сега за министър Нанков, има ли дела на държавата срещу Трейс? Защото преди 3 дни Бойко Борисов беше в Стара Загора да леже лентичка на обект на Трейс, които Трейс трябваше да бъдат съдени от държавата, за които Нанков каза, че са отговорни за лошото изпълнение. Точно в конкретния участък, което пък прокуратурата влезе в офисите на Трейс и МВР да иземват документи. Нищо една не се от... е случило. Да. Възможно ли е, защото това становище не е до медиите, което аз държа в ръцете си. Няма то как е да до знаем. Служителите и до акционерите. Тоест, техен вътрешен документ. Това е документ, който очевидно се стреми да укроти някакви брожения вътре или притеснение или недоволство. И аз съм убедена, че не става дума за предизвикане и недоволство от страна на медиите. А други? А за какво става дума? Това, което виждаме ние. Значи, декември месец имах разговор с две медии. Едната медия ми каза директно. Господин Георгиев, имахме предложение от посредник към нас да ни бъде платено, за да не ви отразяваме. До сега винаги са ни плащали, за да отразяваме нещо. Това ви го казва... Да, надявам се, собственика на тази медия да го обяви и той. Нямам неговото съгласие сега да назова неговото име, името на медията. Но ми каза директно. Свързаха се с нас да ни плащат, за да не ви отразяваме. На следващия ден тази медия направи интервю с мен. Това им беше отговор. Тоест, явно не сработи. От друга страна, нашия сайт и страницата са постоянно атакувани. От трета страна, боец като сдружение, срещу нас има някои дела. В момента чакаме от Комисията защита на лични данни. Има дело срещу нас и там ни плащат с някакви милиони. Тоест, институционално се опитаха да ни смачкат, не успяха. Опитаха се по друг начин, включително и физически удари. Не успяха. Остава този вариант, когато ползват други средства. А вие първият удар ли е срещу вас, да? Господин Михайлов? Абсолютно. Да. Значи... Само защо сте цитирали тази публикация, да, на Боец, което пък... Което е цитирано и от другите медии. И това е... Това е и другите, това е, ма те страхуват да дойдат. Мутренският, мафиотският модел. Защото те не ни удрят нас директно, те нямат тази смелост. Те ги е страх да се изправят срещу нас, а отстрелват тези, които са около нас, тези, които ни отразяват и ни превръщат по този начин в прокажени, та никой да не смее да отрази, но никой да не смее кажа, да застане до нас. Но това имаше обратен ефект. Да? Господин Георгиев, това е до служителите и до акционерите. Вие сте само, така да се каже, изкупителната жертва. Аз попитах госпожа пиарката, пак ще повторя, много вежлив човек, и я попитах, добре де, госпожо Румтева, ние сега, че поставяме въпроса за Трейс и опита за да се запушат устите на малките медии, означава ли, че и нас ще ни подведете под отговорност? Само защото споменаваме този конфликт. Тя каза, ма не, ние не сме бухалка, ми каза тя. Не искаме да се превръщаме в бухалка. А защо го правят тогава? И аз си казах, защо тогава го правят? Това е дисциплинарно по отношение. Тя каза, ми не е задължително да съдим. Те защо не ни потърсят? Те защо не влязат в контакт с нас? Кой да влезе в контакт с нас? Ами ето на тези, които са застрашени, значи, от големи искове. Сега, значи по принцип, когато ти се почувстваш засегнат от нещо, търсиш контакт с този, който е там, където е материал. И имаш, абсолютно винаги сме предоставили възможност за право на отговор. Вие сте, така да се каже, и ние сме, всичките. Да. Ние сме едни малки боболечки в сравнение с, значи, големите... Значи, никакъв проблем не е било. Съгласен с това. Ако това е вярно, нямаше да ги е страх толкова. Ако това е вярно, че сме толкова малки. Има обаче още нещо. Ефекта, който се получи след това. Един биво, няколко сайта, Люба Колезич, Евроком. Никой друг не спомена в продължение на 20 дни
никой друг, откакто стана ясно за тези искове. Че са застрашени 12 медии. По единия иск, колко са ответниците по другият иск, не знам, това са медии. Нито една друга медия. Ама господин Георгиев, вие, колкото това, и да сте малко, излизате с вашите плакати, заставате на пътя на кортежа на господин Борисов онзи ден, покачили сте този клип в вашия сайт. Да, пуснахме го, и той беше... Който мина покрай вас, без да ви забелязва уж. Не, той спря и избяга. Спря, видя плакатите на боец и с мръсна газ напусна мястото и избяга. Добре, но вие се осмелявате, понасяйки и срещу това удари. Господин Михайлов идва от Ямбол. Ей, сега ще си пътува обратно през нощта в това отвратително време. С лицето си да застане и да каже, господа, това е натиск върху нас. Опит да ни спрат. Репресия, удар, натиск. Така, никой друг от тези другите 12 засегнати не ще да дойде. Еми, извинете, ако ние не... Ето, тези хора се защитават. Те са група, холд и не знам какво си. Ние не, стоим... Те изпълняват в момента, не се защитават. Окей, добре. Да, те се и защитават, защото уговорката е следната. Вие ще смачкате боец и медиите, които се осмеляват в момента да критикуват властта и да се изправят срещу мафиотската власт на Борисов и Пеевски и Цацаров, а пък ние ще ви покрием в следствието и делото за катастрофата. Могат ли да го направят? Могат. Виждали сме го много пъти. Не мисля, и питам, обаче, това ли че... е? Това ли се случва в момента? Ние не можем да знаем. И къде са другите медии? Пак казвам, това никой, питам. Къде са вашите колеги? Свързаха ли се с вас другите медии? Никой. Никой. Ето това е обезпокоителното. Не, това е доказателство за случващото се. Ама не мога да обвинявам знаете ли, някого едната си от медии, за това, че едни да, медии се страхуват. Едната от медиите ми се обадиха, в петък ми се обадиха. И ми казаха, че тяхна журналистка предишния ден е викана в главна дирекция на национална полиция. 4 часа е държана там. Искрено се надявам да и те да го пуснат официално. Това 4 часа е държана. На разпис 2 въпроса. Един е въпрос е материала. Материала на боец. Конкретно материала. Кой ви го даде, как, защо, какво. И втори въпрос, кой е собственик на медията. Ми добре, защо? Без обяснение по какъв повод и защо я вика. Кой е собственик на конкретната медия и какво общо има с този материал? Защо са го пуснали така? Тоест, има материал, не този конкретния ваше... материал на боец. И като това е. Има и още един отговор на въпроса защо ни не излизат част от останалите медии, защото не могат да установят собствениците. Някои от тези сайтове, наистина, още един сайт свърда с нас, вика, ние сме в Германия от години, не могат, вика, да... Не могат да ги достигнат. До нас, добре. Но стига до тези, които заставаме с лицата си и с имената. Добре, какво ще правите сега, господин Михайлов? Ще потърсите ли... Ще си потърся правата си. Естествено. Разчитате ли на съда? Може пък той да не даде ход на такова дело, защото вече имаме такъв случай. Един от нашите партньори, експерт, не ми е позволил да му цитирам името, заради свой пост е станал обект на иск от GP Group, пък съдът не е дал ход на делото просто. Значи, според нас, самия иск е абсурден. Страх ли ви е? Ами, имате ли държава... си семейство, съпруга, да, имам дечица, си семейство, съпруга, изнервени дъщеря. Ли са? Ами, държа ги на страна в момента от този случай. И по принцип винаги съм избягвал да натоварвам хората около мен с... Струва ли си да правите медия? Кажете ми. Струва си, защото... Вижте, за мен е хобби. Тази медия за мен е хобби. Това ми е заниманието за свободното време. Да, аз не гледам телевизия. Аз не си губя времето по разни реалити, по кръчми, по дискотеки, по какво ли не. Аз така се уплътнявам времето. Грижи. И сега ще трябва да платите за това. За хобби. Или ще се биете? Ще си търся правата. Не, няма бой. В случая аз ще си направя своя аргументиран отговор до съда, в който ще изложа моята позиция и оттам нататък ще видим българското правосъдие. Какво ще потърсите ли контакт с Trace Group, които казват, ние сме склонни да влезем в диалог? Аз винаги съм бил диалогичен. Потърсете ги? Да, няма никакъв проблем. После ми кажете как е приключил диалога. Абсолютно. Няма проблем. Значи, нямам никакъв проблем.
да потърся контакт с тях, да получа тяхното становище, да им дам право за отговор, т.е. да го публикуваме. И да видим дали става дума за репресия или просто абсолютно за опит те да излязат от някакъв друг конфликт, който не е между това, нас. Това в общи линии няма как да гадая сега. Дали... Добре, да не гадаем. Аз ви благодаря, че вие дойдохте. Благодаря ви, че изложихте проблема, така както го виждате. И призовавам останалите медии, които са на мушката по този повод и за това, че са цитирали опасният боец, да застанат с имената си и да се обединят по някакъв начин, за да докажат, че не сме дребни животинки за отстрел поединично. Съгласни 10 ли? 10 секунди, разбира се. Разбира се, искам само да направя едно съобщение, да използвам вашият ефир. Боец, стартираме инициатива за номинация на гражданска кандидатура за главен прокурор на Република България. Да влизат във вашия сайт. Ще обявиме, както винаги сме го правили на нарочна пресконференция, всички детайли, как ще стане номинацията, как ще стане избора и така нататък, но искам сега да заявя, това предстои. Това ще бъде, може би, най-важната инициатива на сдружението и не само, надявам се, гражданска, на гражданското общество. Гражданска номинация за главен прокурор в предстоящия избор за главен прокурор. Благодаря ви, да не си изпуснете транспорта за родните места, за Видин и за Ямбол. Благодаря ви, че дойдохте. Съпругата ми има днеска рожден ден. Мария съпругата Кълбич. Ти, съпругата ви, аз говоря на вие, ние се познаваме много добре, за да не създаваме впечатлението за глупава фамилиарност, да е жива и здрава, наистина да е здрава и да успее да се пребори за своя живот. Продължаваме нататък. Честно казано, с Люба Колезич остава да видите. Хватки, мерки и абсурди за окрутяване на българските медии. Поредно допълнено издание под редакцията на Соня Колтоклиева и Весислава Танчева. Журналисти и PR експерти. Поетът и публицист Румен Леонидов. Разкайва ли се Господ, че ни е създал? Останете с нас. Продължаваме веднага след рекламите по Евроком.